към Бога, там стоеше мъж с чудовна своя сила. Стоеше и висеше величието на цял един народ и една България. Историята тръпва календара. Васил Иванов Кунчев е по име и по вяра. И в листите си жълти тъй го вписа. И тъй остана вечно агнеца жертвен, сложен пред олтара. Дякон е. Дякон е. 152 години Отечеството ни губи своя най-достоен и велик българин. Васил Кунчев. Васил Иванов Кунчев. Дяконът Левски, както всички го зовяха, човекът, който историята определи и утвърди да бъде гениалният и главен организатор, водачът и идеологът на националната освободителна революция срещу османският поробител. Васил Левски, народният светец на България, както го описваше поета, и който с личната си съдба, с каузата и мисията си написа всъщност най-светлите, най-достолетните страници от националният исторически епос. И че своята мисия на народен и национален будител и вдъхновител завинаги заживя в паметта, в народната памет, като апостолът на българската свобода. Още при живе Васил Левски сякаш сам е пророкувал своята съдба. Ако спечеля, печели цял народ, казваше той. Ако загубя, губя само мене си. И сякаш апостола е знаел не само своята съдба, но той я е провокирал. Той е търсил съзнателно своята жертвена Голгота, ако мога да кажа така, и чрез черното бесило, неговия подвиг и саможертва, българския народ извоюва свободата от петвековно османско иго. И за това, уважаеми съграждани, мили деца и ученици, нашето присъствие тук днес е много важно, навременно, а дори и задължително. Макар дори и далеч извън всички официални чествания, в Сандански и на останалите места в страната ни, защото ние дължим всички Сандански и всяко населено място в България помним и пазим паметта, святата и светла памет за апостола на свободата. И чрез неговите завети от всички нас, особено от нас, възрастните, зависи какво родолюбиво, какво патриотично наследство ще оставим на идните поколения, така както той ни завеща. Какво патриотично наследство ще оставим на и те малки, прекрасни българчета, които са тук днес с нас, въпреки студеното време, дошли да кажат стих, дошли да изпеят песен, дошли да положат цвете пред светлата памет и величието на апостола на свободата. И нека всички ние, въпреки сложните и динамични времена, в които живеем, времена за жалост на почти ежедневни противопоставяния, личностни, политически, обществени, да забравяме никога заветите и заръките на Левски и на героите ни. Разбира се, най-важното, да пазим от посегателства завещания ни от него най-важен идеал. Идеалът за чистата и свята република. Идеалът за чистото и свято Отечество България. А Отечеството, както повеляват пък думите на дядо Вазов, разбира се пази и закриля най-напред със сърцето. Защото, уважаеми съграждани, днес са нашите заслужени, но само видимите почести към апостола. Всичко останало наистина е в сърцето и душата на всеки родолюбив българин. Народ има повече такива в Сандански и в България. Поклон и вечна признателност към най-големият измежду българите.
над родината издига стан хайдушкият вулкан. Неговият ръст достига Левски, дивен великан. Левски, верен вожд, народен, смел, апостол и храбрец, предан, чист и благороден, за правдив живот борец. Той с потайни комитети вред родината покрил, в тези комитети светил, лъч апостола им бил, а османските потери, като кучетата зли, дошли да го намерят, с тъмни помисли стрели. Левски с тях се разминавал, тук търговец, там овчар, тук с чама ефенди ставал, там с кобила въглищар. С соколов поглед виждал, крачал със сърце на лъв, свободата ни съзиждал, сред опасностите пръв. На бесил бил бесен, но бесилен бил врагът, възвишил се до песен Левски в стръмния си път. В тъмното иго, в най-гъстия мрак, българска майка родила юнак. Той покорил умове и сърца, гачил за бунт бащи и деца. Вредом бил чакан и стрепет бил чакан Левски, апостолът, смелият дякон. Силен и страшен апостолът бил, старият турски султан разгневил. Рекал султана: яхнете конете, в ада слезнете, но Левски хванете. Джими поцерил черни злодей, спирали пътника Левски къде? Нощите го чакали в тъмни гори, по кръстовища, по канари. Чакали, но не могли да дочакат. Шапка невидимка носел неочакан, само пред българен с честно сърце Левски откаривал засмяно лице. Даже и днес от протретани нов Левски на честния гледа с любов. Чакай. Свобода, готвеше го за борба.
седеше и чакаше, обичан, мил, свидния си син Васил. Поклон, апостоле народен, пред подвига ти чист и свят. Сега народът ни свободен, живее в мир и благодат. Като планински ек в сърцето на всеки истински човек живее името на свето, дошло от мрачен робски век. Мечти за правда и свобода го водеха по път нелек. За щастието на народа се бореше и в студ, и в пек. Последния си земен миг ще те носи в сърцата. Поклон пред светлият ти лик, апостоли на свободата. Левски, твоето име ще тача,
Панчев и свещеници. Съюз на офицерите и сержантите от резерва и запаса генерал Тодоров. Народно читалище Тец Паисий 1919, град Сандански, с председател госпожа Галя Вангелова. Политическа партия ВМРО. Политическа партия ГЕРБ. Детска градина Радост. Детска градина Слънце, село Ново Делчево. Детска градина Великденчик, село Склава. Първо основно училище Свети Климент Охридски. Второ основно училище Христос Мирински.
Четвърто основно училище Свети Свети Козмай Дамян. Основно училище Свети Свети Кирил и Методий Сара Дамяница. Основно училище Христо Ботев в селото Тунис. Основно училище Братя Младина в село Склада. Спортно училище Пейо Яворов. Зеландърска професионална гимназия Димитър Мирязев. Солидна гимназия Яна Сандански. Гимназия. Център за обществена подкрепа и Център за социална рехабилитация и интеграция. Център за подкрепа за личностно развитие. Дневен център Света Неделя, Сандански. Социални услуги през бедните в село Вълково. Детска градина Пролет.